Здравейте, приятели! Аз съм Стеф, някои от вас са ме виждали, други не. Днеска ще си поговорим за нещата в Airsoft-а. Не помня да съм те питал нещо. Както видяхте в заглавието на клипа, днеска ще си поговорим какво е окей, какво не е окей да се прави на терена. Аз съм Крум. В днешния видеоклип с Стефан решихме да поговорим за някои от най-важните неща в Airsoft-а, които ще са полезни както и за напреднали, така и за нови играчи. Най-важното нещо за терена е винаги да сме с очила и днес ще ви покажем защо трябва да бъде така. Къде сте очилата? Всички от нас сме държали кенче, знаваме горе-долу колко е здраво и сами видяхте на клипа какво се случи с това кенче от една абсолютно нормална Airsoft пушка. Стандарта за очилата за безопасност е EN166. Сега надявам се, след като сте видяли какво се случи, всички от вас да са наясно защо толкова много се държи постоянното носене на очила на терена и тяхното не сваляне. Както видяхте, освен очилата, всичко друго е избираемо, както каска, маска, наколенки и така нататък. Някои от основните правила при безопасното боравяне с репликите, че целта на репликата не се насочва срещу някой, който няма да стреляме. Също така, пръста не се слага на спусъка преди да сме готови да стреляме. Ударен! Идеята за спазването на тези мерки за безопасност и безопасното боравяне с репликите за Airsoft е да се избегне неволното възпроизвеждане на изстрел, който ние не желаем, за да не нараним някои от другите играчи, което би довело до неприятни ситуации на терена. Аре, признай си, бе, мате! Абе, кво е? Признай си, оцелихте! 6 пъти те оцелих! Ами го повтори пак в лицето, бе! Ситуацията, която ви показахме преди малко, е една от нежеланите такива по терените. Именно, влизането в саморазправа с някой друг играч. Това е абсолютно неприемливо поведение на терена. Ако имате проблем с играч на терена, обърнете се към съдиите. Тук сме дошли да се забавляваме, да си правим кефа и кефа на останалите. Доброто поведение е задължително. Това бяха основните и препоръчителните неща за по-новите играчи, а също така да напомним и на по-опитните такива. Тъй като ценим вашето време и нашето време, този клип може да бъде 6 часа, но мисля, че просто няма смисъл от това нещо. Както ви показахме в краткото видео, проверката на екипировка винаги е доста важна в Airsoft. Както казва баба на село, проверяй си екипировката, за да не ходиш обратно. Леле! Аз съм тук, имам нужда от подкрепление! Кой търсиш? Къде си? Абе, тук съм, айде бе! Абе, ама къде си бе, брат? Айде бе, пичове, държа 40 човека, е! И 40 човека, ние сме 20 човека в играта, бе. Ситуацията от клипчето, която ви показахме сега, може да бъде доста забавна, но понякога може да бъде и доста изнервяща за някои от играчите. Използването на радиостанции по време на игрите е в много голяма полза на целия екип
и е много важно всеки един човек, който има радиостанция, да знае как да използва. Така мога да дам няколко насоки, как трябва да се случва комуникацията. Не би трябвало да се проблем с никой. Първото нещо е, първо казваш кой търсиш. После кой го търси. Пример. Стефан на Крум. Аз казвам Стефан, защото търси Стефан по станцията и всеки, който има радиостанция и слуша комуникацията, знае, че не става въпрос за него. Крум, защото го търся аз, Стефан на Крум. В ситуацията преди малко идеята беше, нали, да се посочи някакъв даден обект на терена. И най-лесният начин това да се направи. Използваме посока, дистанция и главен обект, който да служи за ориентир. Пример, гумите е там, където съм. Посока ръката ми, дистанция 20 метра, гумите. Два пръста в ляво, 2 метра в ляво и маркираме каква цел има там. Човек, силует, хеликоптер, танк и така нататък. Сега ще ви направим един така нагледен пример горе-долу за какво става въпрос. Давай на там. Аз правя комуникация с него. Стефан на Крум. Предай. Посока ръката ми. Той не вижда, аз никъде показвам. Дистанция 30 метра. 30 метра. Обекта, който гледаме, черните гуми. Посока ръката ми, 30 метра, черните гуми. Наляво от тях, един пръст, цел. Това е. Нищо повече. Прието, край. Кадър, който видяхте сега, ясно показва как можете да се повишите шанса да сте по-дълго време в игра, а именно лактите гледат надолу, или не сме някакви патици да показваме. Да, горе до това е. Добре, сега ще ви покажем как да въртиме пушката отясно наляво рамо с идеята да си спестиме много повече прибирания към мъртвилото. Виждаме тук, надава се с дясно рамо от дясната страна. Вижда се много малко част от него, обаче ако отясно рамо се владе от лявата страна, самата група, която може да бъде оцелена, е много по-голяма. Самата цел е много по-голяма за целта. Когато искаме да завъртим отясна на лява ръка, вече мога, ако искаш да дойдеш тук кръвец, да покажем самото движение. В момента е на ляво рамо, той иска да премести. Върти пушката, след това мести ръцете. Има много начини как това може да бъде направено, но за нас двамата конкретно това е може би един от най-бързите начини как можем да преместим пушката. Така, сега ще поговорим малко за това спрямо екипировката, горе-долу как трябва да се случат нещата при влизане, минаване през врати и през някакви по-тесни места. Пример е, моята реплика е доста така по-дългичка, след като аз, ако по някакъв начин я държа така, не мога да се покажа. Обаче, Стефан, неговата реплика е наполовина дълга на моите, така че няма никакво. Съответно да, моята реплика е доста по-късичка, това ще ми се върна. И реално аз ако искам да погледна там, в моят случай просто трябва да прибера приклада и съвсем спокойно мога репликата да е плотно по мен и да се подам и да работя, нали, каквото ми трябва. Докато с тази реплика пак може да стане, но ще бъде много по-голямо забавяне. Пак ще стане разликата, че аз ако искам да вярвам по-бързо по-вляво, е момента, в който аз не мога да мина. Съответно трябва да прибера репликата ниско, да се подам, да се забавя, за да мога да извадя, докато той излиза вече готов с прикладнала реплика и готов да настреля. Thank you.
това, което видяхте преди малко, е нещо супер неприемливо. Да намерите нещо на някой на терена и да си го приберете и да го откраднете. Ако намерите понител, граната, каквото и да било, което не е ваше, то се връща на организаторите и просто се връща на неговия собственик. Ако решите да откраднете нещо, едно от най-добрите развития за вас е да бъдете пак на терена. Беше готов на кромец. Надявам се и да вас да ви е харесало. Ако ви е харесало, коментирайте, лайкнете клипчето. По този начин ще помогнете на нас, нали, да стигнем до повече хора това клипче, за което ще сме ви изключително благодарни. Също така, аз искам да ви кажа, цялото това нещо се случва на Sofia Airsoft и благодаря на организаторите успяхме да дойдем тук да заснемем това клипче за вас и за нас. И аз горещо го препоръчам за всеки, който иска да дойде да цъка Airsoft. Това е най-якото място. Така и за мен. Подкрепям това мнение.